Ready With Me, като ще използваме само единствено неща от тази Shein пратка. Поръчала съм я преди около 3 седмици. Честно да ви кажа, въобще не си спомням какво има вътре. До вечера сме на клуб и ще се опитаме да си направим цял аутфит само с нещата от тук. Тотално бях забравила за тази чанта. Човек, погледни. Мега кют! Задължително идва с мен до вечера. Доколкото виждам, мисля, че има само едни панталонки и това са тези. Сега ще ги пробвам. Век, тези са мега кют. За топовете, доколкото виждам, мисля, че имаме две опции. Първата е ето това. Вау, добре, това е опция номер 1. Мисля, че ми е малко голямо, е малко дългичко също. Искаше ми се да е малко по-късно. Другата опция е ето това. Вау! Знам, че в предишното видео казах, че предишният топ ми беше любимият топ. Връщам си думите, това вече ми е любимият топ. Искам само да видите колко много си отива с чантата. Добре, мисля да съм с този до вечера, но все пак пишете в коментарите според вас кой топ си отива повече с тези панталони. Продължаваме натам с ето това кръстче, което си взех. Упс, това е мега сладко, обаче веришката му е прекалено дълга. Сега ще се опитам да намеря по-късичка. Ето да го видите отблизо. Предпоследно имаме още едни обички с клипсове. Сега ще ги пробваме и тях. Така, тези обички... Ох, много са сладки! Имат някакъв супер секюр механизъм да се завинтва отзад и да стиска възможно най-много и все пак не ги усещам въобще. Аутфитът ни е почти съвсем готов, само остана ето тази кутийка, в която нямам никаква представа какво има. Добре, бях забравила за тези. Перфектният завършък на този аутфит. Хора, честно казвам, аз въобще не вярвах, че ще ми се получи толкова добре аутфита. Боговете на Shein ми се усмихнаха днес. Сега, доколкото се познавам, кадъра ще къпне директно на това как се излагам в дискотеката.